Аз и сега съм свикнала от дете. Като си меся тесто питка, например, хоп, първата ми работа е кръщето на хляба. Така съм научена. Като меса питки, ангел ма запомнил. Като разтворят децата, като са тука, викам бързо затваряйте и махайте се от тук, от тестото. Трябва да бъде на топло. И тогава бухва, напълва се, тая купа се напълва. И го премесвам още един път и тогава го правя на питката. Тя, малката снаха, най-напред, като беше дошла, той е Янковша, доста голям. И им направих чикълник и ги мажа вътре, свивам ги, пак ги точа, изпекача ги и пак ги мажа. И тя много им хареса, и като тя от града. И като отишла долу, те и викали, направи пак. И като гледаш колко мазнина слагаш да речеш, че няма саде, пак то всичко попива. Или пак това е без плънката. Сега го разточвам според това там саче, големината, слагам го да се пече и обикновено нашето точено ордопско трябва да се обръща. Във фурна не става. Е, това колкото го правиш, е това още по-добре става тестото. Е, го свивам, както свивам с тая ръка, пък на тая само го обалвам.
Чувайте, аз... В момента не е успешно. Също ги снимаме готови. Ако бегме вънка на... Една се слага. Без значение какво е. Аз съм вече изцина. Ангели, котито като беха ученици, всяка събота и неделя им правят тутманик с мас. Колкото сипваш мас, още по-хубаво става. И по-голями като са, още ги нагърчваме. Щом се... стържа така. Позвука се познава. Значи, по това се познава. Ето. Готова е. Готова е. Сега ще махна малко да поседи и тогава ще обръща. Слагаме и мазнинка. Има някой... Dum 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 d